От 10 февруари в регионалния център по трансфузионна хематология във Варна започнаха изследването на дарената кръв чрез използване на нова технология. Повече за така наречения надметод и за нуждите от кръвни продукти ще разговаряме сега с доктор Жанина Йорданова, директор на районния център по трансфузионна хематология в нашия град. Добро утро, доктор Йорданова. Може би така да кажем, че до момента кръвта се изследвала по така наречения серологичен метод и да съобщим всъщност какво представлява този серологичен метод и в сравнение с новата надтехнология, така къде са разликите? Да, така е. До момента, както казахте, до 10 февруари, всичката дарена кръв в цяла България се изследваше по метода на серологията. Там по този метод се търсеха антитела срещу определени причинители, вируси, причиняващи трансмисивни инфекции. Сега това, което въведахме, е един от най-съвременните методи, който е надграждащ метод, допълнителен. В никакъв случай не се прекратява предхождащото изследване. Де-факто в момента се изследва кръвта с двата метода. И това повишава сигурността на кръвта, която е дарена в пъти, като се намаляват прозоречния период, в който се позитивират носителството на инфекция няколко пъти. Каква е подобрената информация, която предоставя тази технология? За наличие на инфекция в рамките на няколко дена. След заразяване. Тоест за по-кратък срок. За време, много кратък срок. Което е много важно, когато говорим за преливане и сигурност, да, на преливането на кръвта. Сложно ли беше обучението на екипа и целият процес по въвеждането на самата технология? По-скоро не е сложно, а трудно и много усилия беше целият процес за намирането на средствата, включването в програмата, доставането на апаратите, оттам нататък специалистите, които работят в центровете, в тези лаборатории по трансмисивни инфекции, са високо квалифицирани. Дойдоха от фирмата производител на място, обучиха екипите и минахме септември месец предварителните тестове и вече от този понеделник сме в рутинна работа. Да, вече има ли направени такива изследвания с технологията? Да, разбира се. Всеки 3 дена от понеделник вече работят, има такива изследвания и то в цяла България, не само за нашия център. Всички наведнъж стартирахме. За цялата страна. Каква е нуждата от кръв и кръвни продукти в районния център във Варна към настоящия момент? Ами, аз може би ще се повторя, но директно мога да отговоря, че е огромна, защото много са исканията за кръвни съставки. Не веднъж съм казвала, че нашата университетска болница е високо специализирана, предоставя лечение на изключително много заболявания, много тежки, много, които се нуждаят от кръвни съставки. Много се работи с трансплантации в кардиохирургия. Отделението по хематология, онкохематология е едно от най-работещите в България след софийските отделения. И всичко това определя едни сериозни искания, които се отправят към нас за осигуряване на кръв и кръвни съставки, които, мога да кажа честно и директно, че доста ни затрудняват. Непрекъснато отправяме призиви, правим опити да организираме кампании, но не имаме недостиг, да не кажа силната дума, хроничен. За съжаление, в коя кръвна група най-вече така се усеща? Ами в тези дни е нула положителна и аположителна. Там има най-сериозен недостиг. До каква степен има полза от кръводарителските акции на БЧК? Ето, последната такава беше дари кръв, взими билет и още много такива, между другото, се провеждат. Големи са ни усилията да работим с БЧК, защото ние сме две организации, които работим в една посока и тяхната основна функция е подпомагането, а пък основната ни дейност стои даряването, макар и под друга форма кръводаряване. И имаме много идеи да правим и такива акции, най-вече през лятото, когато тази посока Дари кръв
земебилет би станала една честа практика. И усилия са от наша и от тяхна страна. Да, безспорно. Между другото, социалните мрежи постоянно се организират кръводарителски кампании. По една или друга причина в тази връзка с бума на този тип медии увеличават се дарителите в последните години. Говорим за социалните мрежи, където много често хората се организират и така призовават. Ами на нас не е ясно, че това е посоката, в която трябва да информираме бъдещите или кандидат кръводарителите, защото младите хора се информират основно от социалните медии. И там предприемаме действие да ни върви една редовна рекламна кампания. Което е изключително важно също. Нека обаче да поговорим така, все пак и през нашото студио, за да имаме възможност да призовем повече хора да откликнат на така подканата за даряване на кръв, за ползите от даряването на кръв. Нека да кажем през какъв период от време е добре да се дарява кръв. Така малко повече подробности. И стандарта и закона, по който работим, определя, че минималният срок между кръводаряването може да е 60 дена, но един период от 3 до 6 месеца, през който му се дарява кръв, е съвсем нормален. Излизат нови клетки, човек, целият организъм се подновява. А като изключен физиологичния акт, самия човешкия акт е, може би, той, който удовлетворява и изпълва мисията, защото наистина кръвта спасява живот. Можем да го кажем директно. И това е факт наистина. Така да предположим, че в момента и много хора ни гледат, такива, които ще откликнат на тази подкана и тези молби. Каква точно е процедурата, да речем, по самото даряване на кръв? Как точно протича процеса? Ние прието да казваме ни човек, когато е здрав и когато не е скрил нещо за своето здравословно състояние, така както влиза в центъра, както се чувства, така и би трябвало и да го изпратим. Но иначе самата процедура не е повече от половин час. Попълват се документи, следват един преглед за установяване ниво на хемоглобини на кръвната група. След това преглед при лекар, който допуска или не допуска, защото си има и противопоказания. И самото времетраене на кръводаряването е от 5 до 10 минути. След това внимателно обгрижване през този период. Никой не е оставен сам. И поживо поздраво, както казах преди малко, както е дошъл при нас, така ще го изпратим с указания какво да спие, какво да хапва, подкрепителна закуска и 2 дена отпуска по кодекса на труда. Да, всъщност да кажем, че няма никакви рискове за здравето, едно кръводаряване, освен ако, нали, казахте, човека няма някакви други здравословни проблеми. Да, не случайно го подчертах, че няма рискове за здравето. Това е един физиологичен акт, в който течността като обем се възстановява в рамките на много кратък срок, когато човек след кръводаряване приема течности и по-добро хранене. Количеството се възстановява в рамките на няколко дена, качеството до няколко седмици. Да. Което тук може да кажем и важно все пак хората, когато предоставят информация за своето здравословно състояние, тя да бъде коректно предоставена, дали? Защото... Да, това е много важно условие и не случайно усилията са да се задържат безвъзмездните донори, донорите, които не очакват някакви ползи от кръводаряването, защото те тогава са откровени в документацията, която се попълва. Има едно информирано съгласие и здравословно състояние, където се отговарят на въпроси относно боледуване, какви заболявания, лекарства, тъй като има определени противопоказания, при които човек не може да бъде кръводарител. Да. А какво става със самата кръв, след като вече бъде дарена? След като бъде дарена, тогава идват новите технологии, изследването за носителство за трансмисивни инфекции по ELISA метод и по метода на NAT. След това имунохематологично изследване, определяне на кръвна група, скрининг за антитела и когато всичко е наред и е отрицателно, през това време кръвта също се преработва, защото не се прилива цяла кръв, разделя се на съставки,
на еритроцитен концентрат, тромбоцитен концентрат и прясно замразена плазма, които съставки се преливат на пациентите, такава съставка, от каквато има нужда съответния пациент. Да. Между другото, нещо, което така и доста пъти сме коментирали с вас, не и порочни практики от страна на представители на ромското население, айде така да кажем, продължават ли те? За жалост, тези порочни практики, както често съм казвала и винаги го казвам, ние се явяваме един посредник между здравите и болните хора, тези как да ги нарека, господа, които стоят пред центъра, те се явяват на сила една брънка, едно звено, за което никой от служителите в центъра не е съгласен с това, но принудени близките да търсят кръв, тръгват по най-малкото съпротивление, ползвайки тези посредници, но когато, ако по-скоро имаме достатъчни кръводарители и те сами ще изчезнат. Аз не виждам друг начин, който тези господа да изчезнат, да стоят пред сградата на центъра. Те просто сами ще изчезнат, когато имаме достатъчно кръводарители. Ако всеки здрав човек, който се чувства достатъчно отговорен със социална позиция, дарява кръв поне два пъти годишно, тези господа няма да имат място пред кръвния център. Казахте здрав човек, възрастовата група, все пак да кажем, при мъжете, при жените, какво няма разлика от пола, но основното изискване е да е пълнолетен от 18 годишна възраст, като максималната възрастова граница е 65. Но човек, който не е дарявал никога в живота си кръв, трудно би станал кръводарител на 60 или на 65 години. Това е една позиция, която човек трябва да декларира още навършвайки пълнолетие. Обикновено затова са и нашите усилия в тези пролетни есенни кампании в училища и университети, да привлечем, да научим младите хора, че не е страшно, че няма риск, че помагат и бъдейки след това, отивайки в университети, работейки, започвайки работния си стаж, те биват и като ядро, ядрото, което води инициативата за даряването на кръв и от другите служители. Да поговорим малко за плановете за ремонт на сградата на кръвния център във Варна. Какво се случва към настоящия момент? Големи са усилията на ръководството на център в тая посока. Последното, което е като информация, Министерството на здравеопазването отправи предложение към община Варна, в лицето на кмета Портних, да бъде прехвърлена сградата на Министерството, за да могат да бъдат предприети действията за ремонт на сградата, което вече е наложително. Какви са най-спешните нужди на сградата? Говорим като необходимост от ремонтни дейности. Външната изолация и покрива. Там трябва да се наблегне. Добре, да кажем, ето вие споменахте преди малко за кампании, които провеждате с училища, с университети. През тази година какви кампании предстоят и кои ще бъдат акцентите? Те са общо национални на пролетната и есенната. При нас в нашата практика има водещи училища, които имат традиция, която вече се оказва дългогодишна. Моята лична тревога е защо не можем да организираме нашите студенти. Най-добро кръводаряване и организация и отклик сътрудничество получаваме в медицински университет, но примерно в свободния университет нямаме нито един кръводарител. И затова усилията ни са в тази посока. Освен това, по инициатива, последък това, което се забелязва като промяна е, че търсят ни организации, такива с идеални цели, които сами, примерно, танцови групи, мотористи, които сами ни търсят с някакъв лозунг, с някаква цел и идват и даряват, информират социалните мрежи и общо взето
Това е новото, което се появява при нас. Да. Което също е изключително което важно. Което е радостно. И радостно. Да. И радостно със сигурност. Да, заради... Ето казахте, като цяло броя на кръводарителите така в последните години намалява или се увеличава? И каква е тенденцията? Може като ли, така, цяло, приблизително? От 2019 година е годината, за която първата ни година, от която последните, в която имаме ръст на дарителите в годишен аспект, което искрено се надявам това да се запази и да продължи, защото пак казвам, кръводаряването е социална отговорност. И това наистина нещо обнадеждаващо, което казвам. Да, все пак тенденцията е към добро. Добре, в края на нашия разговор, само с няколко думи, може би да обобщим доктор Йорданова и така и съвет към хората и призив, защо е полезно да даряват кръв. Защото спасява човешки живот, който е на първо място. Да. Освен това, физиологично се обновяват клетките, освежава се организма. А позицията, дарявайки, за мен това е изразяване на една позиция. Благодаря ви изключително много за този разговор. За това, че откликнахте на поканата ни, защото темата е важна, така за мен, иначе наистина. И надявам се да сме успели ние да, така, да привлечем повече хора. Yes. И да ги мотивираме да направят това, уважаеми зрители, защото по този начин, ето както каза и доктор Йорданова, дарявате, освен кръв, дарявате надежда за живот на някой, който има нужда. Благодаря ви. И аз благодаря.